25 000 пътпъдъка от ферма край Етрополе трябва да бъдат умъртвени. Причината – открити случаи на птичи грип. Освен това, около фермата вече има изградена червена зона, за да не се предава заразата и по други места. Юлия Наева на място с още информация. Слушаме те, Юлия. Здравейте! Засегнатото стопанство, което виждате зад мен, се състои от два обекта на един и същи собственик. Проби на птиците са направени след завишена смъртност на много от тях и така се установява огнище на заразата. 25 000 пътпъдъка, както каза Методи, се очаква да бъдат хуманно умъртвени. А около фермата вече е обособена червена зона, която се наблюдава така, че да не се разпространи заразата и на други места. Огнището е първото за тази година. От Българската агенция по безопасност на храните напомнят, че птичето месо и продуктите, добити в обект с установено огнище на птичи грип, не представляват опасност за хората. При спазване, разбира се, на хигиените правила за обработка на храни. По-късно се надяваме да получим и още информация. Това е от тук за сега, колеги. От Етрополе информация на Юлия Наева. Благодаря ти.